Здравейте, Джонита. Здрасти. Здрасти, да, точно тъй. Айде, преди който скажи вече. Предния път прекъснахме, защото трябвам до селда. Ама ще ги съединя двата, пък и бандика на 15-пена версия не може да се снима повече от 10 минути. Ще я купя по-нататък. Тъй, сега трябва да се довършим старото редим на джамовите. Чай правя джамо и не мога сега да ти репортна. Мога да нареждам целите. Ти ще довършваш ли джамои? Да. Ставте с диамантени брони. Обясни защо и защо аз не съм. Защото съм скилнат. Да. Хладнаха ми се от волта, мафак. Пак аз духам. Супичката. Тъй, че сега съм с... Дигам ги с още едно, да знаеш. Тук ли трябва да има джамче да се съединят, е? Той тъпо, ако трябва да има джам. Давай не ги чупяш, да ги чупя с кирката, тъй ги хабише, е. You do stack of jam shake. Знам, чакай. Да не падна. Защото им е по специалността да падам. Хопа. Сега трябва да се кача. Моля, се качи се без да падна. После трябва да се гледам двата клипа и ще стане... Не, с кирката. Тъй. Сега не мога да говоря, защото съм много съсредоточен тук. Чай да скоча. Що щях да телепортирам, щях да телепортирам на земята. Не, то май с още нощ трябва да ги дигам. Защото ако взема да редя цял прозорец... Я. Но тук ще е номера. С още едно трябва да ги дигна. Ай, пак ще трябва да се катиря. Не сега как да се кача. Тъй. Не, тъй бе. Тъй. Трябва да качим, че план 22 чака. Ще направя TNT. Без да го гармиш. Тук не може. Да, това е само в мини зоната. Чукин там. Ти тук не остави за декорации, в смисъл за MPD Station-а. Кое бе? Бе, тук го оставам, тъй какво направя. Че е просто си навсякъде. За бизнеса ти важни. Аз не се продавам като 100 кембала. Моля сега да не падна. Падам! Чай, не мога да телепортна сега. Ако искаш да телепортна, може да телепортна на долу. Да. Защото вървя по много тънък джам. Да, живота, ма. Не. Ай, махай се, защо ще падна? Ти по-пръцъкам да пъти. Няма не мога за там, където пътя ме води на еднад, където моята лирика към течението и всяко парчета гледа на парчета. Виж, бе, те стали, бе, погледни, бе.
Като Да. смисъл, да. Имаш ли цели джамове? Паднах. Имаш ли цели джамове? Сериал. Ма не черни. Те 7 до 10 ще ми стигнат. Стой тук, да не си махна, да съм махнал от тук. Защо пак лагва? Не трябва да лагва, по принцип. Чакай, тъй, релогнах. Риба, ма. Тя чакаме. Не изпочвам пак. Какви глупости правиш? То е скилнато. Скилнал си. Скилс. Трябваше и тук да го направим. Тема на. Сега трябва да махам всичко. Не, всъщност от тази страна някак се получи. Или има ли, няма ли, има ли, няма ли. Всъщност. Има как да се получи, да. Ми трябва. Абе, бастард! Кажи. Що не ми каза, че го правиш тъй, бе? Защото не му те. Добре. И аз те си мисля, че там не моята има. Как ще бъде тук те, че трябва тук. Добре, ми сега насам какво ще слагаме, смисъл. Тука. Ще се сетите късно, ама на... Една част е... Приятите човек се чувствам частен вече. Не сърди човече, не само хляба. Не знам, че сега да го направим джами. Не бе, там го скилна, там остай го тъй. Чувате още подобни речи. То няма изпечено. Не, това тук е, ла. Чакай, 34 ти е манта, чеко. Но през броня. Да, аз направя брони, да ги изхабя за броните. Добри ли си? Да, как ли? Не. Изобщо няма да ги хабя за той. Чай съм един гол стана с мене. Те е 6. Друго, какво да взема? Чеко, въглищата трябва да ги оставиш пред другите, бе. Чакай, сега ще покажа как са правилно и прокурора и съдията. Той има ли код друг да осветим? Чай сега ще покажа. Чай сега ще покажем, да видим дали ще ми се получи обаче. Как са правилно и фитьолчи. Снимаш ли? Снимам, бе, да. Виж. То не го... Давай нещо такова. Но сте го някъде. Дрим. Не бе, като правим трактора, бе. Още проблеми. Те чакаме се изпичи камъка да мога да довърша той. Този клип, да, ще го съединя с другия.